Римляни, синове и дъщери на империята. Днес пясъкът на арената ще помни нови имена. 50 000 души изпълват трибуните. Гласовете ви се издигат като буря. Очакването е по-силно от страха, защото тук животът и смъртта носят едно и също лице. Аз съм Преко, гласът на игрите. Аз обявявам героите. Аз назовавам съдбата. И сега. Спектакълът започва. Гладиаторът не е просто боец. Той е роля. Всеки носи образ, враг, герой, ловец или жертва. Рим не обича хаоса. Рим обича историята. Всеки двубой е разказ. Всеки удар – част от сценарий. Оръжията лежат на масата. Ремъкът се завързва. Шлемът се поставя. Един дълбок дъх. Човекът изчезва. Ражда се ролята. Първият идва съмнитът. Спомен от старите врагове на Рим. Голям щит. Къс меч. Неумолима стъпка. То е миналото, което Рим побеждава отново и отново. Основното оборудване на съмнита включва гладиуса и скутума. Гладиусът е къс двуостър меч с заострен връх, създаден преди всичко за пробождане. Компактният му размер прави изключително ефективен в близко разстояние, а удобната поддръжка осигурява стабилен захват. Именно от това оръжие произлиза и думата гладиатор. След него мурмилонът, човекът риба, шлем като перка, щит като крепостна стена. Той не бърза. Той настъпва като съдба. Името произлиза от гръцка дума за морска риба, което обяснява характерния външен вид на бойците. Най-забележителният елемент е шлемът, масивен, богато украсен и снабден с висок гребен, наподобяващ рибена перка. Често той е декориран с сложни орнаменти, скулптурни елементи и символи, които превръщат гладиатора в живо произведение на изкуството. Бронята е сребристо тенък, е замислена да наподобява рибени люспи, подсилвайки визуалната идентичност на боеца. Траксът, бързият враг. Извитата сика си намира пролуки там, където щитовете се чувстват сигурни. Скорост срещу сила. Хитрост срещу дисциплина. Външно траксът напомня на хопломаха, но между тях съществуват ключови различия. Най-същественото е щитът, пармула, среден по размер и подсилен с желязо. Той може да бъде кръгъл или правоъгълен, но остава по-малък от тежкия скутум. Това осигурява по-голяма подвижност, но оставя краката по-уязвими. За да компенсира тази слабост, траксът носи високи защитни наголенници и маника върху доминиращата ръка. А сега стратегът. Копие за дистанция, меч за близост, кинжал за последния дъх. Той променя битката, както генералът променя войната. Хопломахите са подбирани заради физическата си мощ. Те трябва да бъдат високи, да бъдат издръжливи и способни да носят тежка броня и няколко оръжия едновременно. За разлика от повечето гладиатори, които разчитат на един основен инструмент за бой, хопломахът използва целия арсенал. Основното му оръжие е копието. Ефективно средство за контрол на дистанцията и нанасяне на избрани удари. И ето ловецът. Без броня, без шлем, само мрежа и тризъбец. Публиката вижда лицето му и за това го обича. Той не носи шлем, няма щит и почти няма броня. Само маника по ръката и раменен предпазител, наречен галерус. Това прави изключително уязвимо, но същевременно му осигурява скорост и свобода на движение. На практика той влиза в арената почти незащитен, разчитайки изцяло на техника и бързина. Основното му оборудване включва тризъбец, мрежа и резервен кинжал – пугио. Тризъбецът, дълъг близо до 2 метра, служи за поддържане на дистанция, за пробождане и за избиване на оръжието от ръцете на противника. Умелите ретиарии се стремят да поразяват уязвими точки, включително тесните отвори на шлемовете. Но идва преследвачът. Гладък шлем. Без слабости. Той не ловува. Той преследва. Битката е надпревара с въздуха в дробовете му. Честният двубой. Равни оръжия. Равни шансове. Само умението решава. Войнат от разстояние. Смъртоносен,
но твърде бързо за вкуса на Рим, защото победата трябва да бъде видяна. Конете препускат, копията се сблъскват, но всеки герой накрая стъпва на пясъка сам. Гладиатрикс, рядко чудо на арената. Жени, които предизвикват традицията. Тълпата се изправя. Андабатите, шлемове без зрение. Те не виждат врага, само чуват тълпата. Всяка арена е спектакъл, всяка присъда. Андабатите представляват най-трагичния елемент на арената. Обикновено това са престъпници без бойна подготовка, принудени да се сражават с шлемове, без отвори за очите. Лишени от зрението, те размахват оръжията си почти на слуки. Този слепи двубой е по-скоро жестоко зрелище, отколкото истинското гладиаторско изкуство и показва тъмната страна на римските развлечения. Димахер, 2 меча, нито миг покой. Цестус, юмруци, превърнати в оръжие. Цестусите са бойци в ръкопашен бой, наречени на оценените ръкавици, които носят. Първоначално това са всеки превръзки за защита на ръцете, наследени от гръцкия бокс. Римляните обаче променят правилата, добавяйки метални пластини и остриета към ръкавиците, превръщайки боята в кърваво зрелище. Липсата на тежка броня позволява скорост, но прави всеки удар потенциално смъртоносен. Димахерът е редък и загадъчен гладиатор, известен с това, че се бие едновременно с 2 меча. Липсата на щит изисква изключително умение и двустранна координация. Поради високото ниво на трудност, тези бойци винаги се изправят срещу други димахери, създавайки технически сложни и зрелищни дуели. Портите се отварят. Нещо влиза от тъмното. Тълпата задържа дъх. Сцисор, човекът острие. Оръжие, което няма аналог. Металът пее при всеки удар. Сред най-необичайните гладиатори е ножицата. Вместо традиционно оръжие, той носи метална тръба с вътрешна поддръжка и полумесечно острие в края. Това устройство служи едновременно за атака и защита, позволява разсичащи удари и блокиране на противниковите атаки. Самото име означава резач или ножица, което точно описва разрушителната му функция. Римляни. Днес видяхте повече от битките. Видяхте своя Рим. Империя, която превръща войната в театър и хората в легенди. Когато тълпата си тръгне, пясъкът ще бъде изравнен, но имената ще останат. Аве, зрители, игрите завършиха.